професионални системи за хотелиерски и ресторантьорски бранш представи за първи път в международното специализирано изложение Хорека българска фирма, позиционирана в София. Една от новостите, които тя демонстрира, бе това електронно меню за онлайн поръчки от клиентите. Какво представяте на международното изложение Хорека? Професионален софтуер за хотели и ресторанти, нови иновации в областта на най-новите решения. Този пазар доста динамично се развива от последните 10 години и информационните технологии винаги са били много динамична такава сфера и представяме много интересни иновации в управлението, в контрола с специализиран руски софтуер, който предлагаме от 10 години на българския пазар. Някои от иновативните продукти да ни разкриете? Буквално преди един месец представяме Wireless Bar Control система с безжични лиеци, с които се контролира наливането на алкохол свободно на бара. Имаме също ново решение, което е видеоконтрол система на касовите операции. Т.е. протоколира се на видеото и какво влиза в базата данни на касата онлайн. Също така софтуерните ни решения са изградени на база много клиенти в 22 страни и в общи линии са придобили един професионализъм и гъвкавост в управлението на бизнеса, което показваме реално тук. Кажете ни нещо повече за този дозатор. Този дозатор се произвежда в Китай. Той е много удобен, тъй като е безжичен, няма никакви кабели, използва се Wi-Fi системата за предаване на данни, с литиево-ионна батерия е, с много удобно зарядно устройство, което също е без кабел. Също така има 4 степени на дозиране. Значи бармана свободно избира колкото са му поръчали, от 50 мл, 100 мл директно на самия лиек и съответно налива на клиента точно толкова, колкото е избрал, колкото му е поръчано. Тоест, нито клиента може да бъде вече ощетен, в смисъл и самата технология е такава, че самия лиек той сам дозира, сам спира в момента, когато е налято точното количество. За първи път го представяте тук на това изложение. Да, за първи път го представяме и така да кажем, че има доста голям интерес, както от настоящите ни клиенти, така и от бъдещи потенциални, които ще бъдат. Казахте, че в 22 страни са разпространени тези системи. Тук в България какво е търсенето, предвид построяването на много хотели през последните 10 години? Да, искам да отбележа, че търсенето се увеличава с всяка една година. Въпреки че в момента е криза, смятаме, че предприемчивите ресторантьори, хотелиери, хората, които управляват всякакъв тип заведения, избират все по-детайлно своя софтуер за управление, защото той им дава едно ноу-хау в управлението, което е на база много клиенти, интересни идеи и по този начин те успяват да бъдат по-конкурентни в своя бранш. Опирайки се на една професионална система, те ползват това ноу-хау естествено автоматично и оттам успяват и да се преборят по-добре с кризата, тъй като ние предлагаме също картови сървъри, много актуални са не отскоро, бонусни системи за лоялност. Също така, естествено, могат да бъдат с отстъпки, различни хепи ауъри да бъдат организирани. Тоест, имаме цялостна система за лоялност, която привлича и, така да се каже, улеснява ресторантьора или хотелиера в областта на привличане на клиенти. Това е много полезно. Кажете ни първите си впечатления от това изложение. Доста добри са ми впечатленията. Ние сме участвали преди, мисля, че 2 години. Харесва ни това, че е специализирано, т.е. макар и да не са много големи потоците от клиенти, посетители, те са целенасочени, т.е. минават специалистите, които нас точно ни интересуват. Какво е впечатлението ви от организацията в Панаирния клуб? Бих казал, че е прекрасно. В смисъл, доста професионално подхождат към всички изложители. Според мен, към нас специално, подходиха доста професионално. Успяха да ни предложат всички възможности, които
предлагат като организатори и се надявам за бъдеще да работим пак успешно заедно.